Докато ние говорим за това, какво гласува събранието, какво каза Бойко, какво каза Корнелия, какво каза Киро и какво каза Радев, през това време тежки камиони с военна техника минават през България. И да видим този кадър. Изпратиха ми го по месенджер. Такъв много кратък кадър. Призовавам, между другото, нашите зрители да изпращат такива кадри. Някой го е заснял с телефона си и им го праща. Ето, вижте го. Сега някой може да каже, откъде пък разбрахте, че превозват танкове. Аз съм сигурен, че не превозват фуражомелки, тъй като баща ми беше главен счетоводител на завод Сила Ямбол. Там произвеждаха фуражомелки, можеха да произвеждат и БТР, ако трябваше, ако се налагаше. Така беше СОС производството. Това не са фуражомелки, не са редосиялки, не е селско-стопанска техника. Със сигурност е военна техника, откъде на къде се превозва и къде отива. Ей, това вече не знам дали военния министър може да отговори, дали президента може да отговори, защото сега скоро ще го хванем в непознаване на обстановката.